Сериозно повишение на случаите на заболели от хепатит А в цялата страна. Министерството на здравеопазването обяви епидемични взривове в областите Стара Загора и Хасково. Само за последните няколко дни броят на болните в Стара Загора и Хасково вече е над 30. В инфекциозното отделение в Хасково са настанени 6 пациенти с хепатит А, повечето от тях са деца. В началото симптомите на заболяването са подобни на тези на грипа, а по-късно се появява и характерното пожълтяване, но не е винаги. Затова медиците препоръчват при оплаквания задължително да търсим лекар, вместо да се лекуваме сами, а предпазването е чрез добра хигиена.